Здравейте, YouTube! В момента снимаме на World of Tanks. Аз съм с MC1, той с MC31, това е Ростислав Коцев. Здравейте. Аз съм Booking 2001. Това е епизод 1 на World of Tanks. купих си слушалки, мишка и клавиатура нови. Обаче мисля, че пак се чу обучението, защото разбрах проблем откъде е. Той е от буксата, обаче няма да я оправям скоро. Добре. Пускат ми се с тия двайки, което е зле. Той има друг акаунт, с който е Стир Смитси. Това. На къде отиваме? Ами, дай към първоначално към вълсите. Следваме. Малко са бабичките, тези родинците. Здравей, приятел! На къде? Е, виж там, където зави бете двойката. Това бете двойката е Пабло, дайте. Да. И сега спираш и стреляш по това. Не ме бутай. Уху! Бягай, бягай. Това е тия две. Не, аз не го пробивам. Върни се, малко се. И аз не мога да го пробия. То е много добър, бе. Просто си силен там, защото... Е, какво ме уби? Мене ме уби параболата. Не, ме, тук няма... Тоест... Не те убил параболата. Е, какво ме уби тогава? Е, медиум едно, но не знаем откъде. Аре, излезе. Но сега не се развива много добре. Аз мисля да започна с руски танкове и не знам още кои. Той ще ми да съвети. Аз ще почна първо с китайските, защото никога не съм ги развивал. И искам да ги пробвам. Нека опитвам. Този медиум е носил мен от някъде снайпер. Ще видим къде. А, пара работа за тъмс. Ще така. Аз ти казах, че имат парабола. Това е нашата. Е, и те имат парабола. И те имат, но не те убитя. И 60. На 60 хелци. То мой ши го. Не, той ти е две. Това е пизи 35-те. То е много гадно умре тук. Ох. И ти умре. Е, ти е две. Май ще паднеме тази игра, ще паднеме. Нищо. Тук е. Доста. На късмет. Аз съм много слаб на тази игра, ама... Доста ще падне лишно, колко 5 на 12.
Да, единия ни леч трактор е с минус 1 кил. Против, но тук. Ах, тя ти е родилисти, колко са ми смешни. Ох, това там не го оцени. И това не го оцени. Малко хейт. Е, това беше от това работа. И пак медиум е не иска да види. И пак ме да не иска. Тя е за 4 кило. Е, тук не беше много море, не бяхме на отзорите. О, имам 9 опита. Тук има някакви премиуми от някакви глупости. Готов съм. А, аз мога да си взема тия двойка вече. Е, ти имаш... А, ти си играл за това. Ти вчера... Не съм. Е, не знам. Колко опит имаш? Имам 57, имам много от прехвърли. Кой? Нищо няма, ще се събирам направо за... Окей, взех си, вземи си пак същия танк и... Почваме, дано да ги биеме този път, защото... А, това е малко хубаво. И сме само единици, тук няма двойки толкова. Да, и аз пак съм на последно място. Е, то, но ти си с... Това няма много голямо значение. А, има, има, защото нищо не пробивам. Е, не, няма голямо значение в 3-1. Чакам тия 3-4, вече има значение това. Но то е подредено просто от тежки, средни, леки... Ти къде си, бе? И пъта сал. По тебе ли да ходя? Да. Аре, бе. Чакай, ма, Герге! Ти ще ме настигнеш да се бе започатам, че ти спала си. Мерси, мерси. Толкова ме завъртя нашия. Селянин. Лага я е. Добре, един, едното ни медиум е много голям, другото е афро. Кво направиха, е? Аз стигам до някакъв тук. Не, не, не слизай, не слизай. Аз няма слизам. Добре, можем да ги обърнем. Леле, леле. Yes! Бягай се! Рън! Рън! Рън, че ма цялат! Не на тука, бе! Надолу, бе! Надолу! Надолу! Не на тука, бе!
Бягай! Давай! Дай! Умря. Мерси ти. Той ли ме е целил? Да. Не знам, обаче и аз взех един. А, не ли да слизаш много надолу и... Аз се опичвам в момента се кача и не мога. Ах, качих се. Идвам, мой приятелю. Медиум единица, то ще не е автор. Колко минути сме ни на мястото, че тук никой не се спутва. Стой, Герге! Стой, брат ми! Да! А сега да мина, бе! А, его, идва! Идва! Не ме буташ и бутам от това. Не го бутам аз. Не, не, то за следващата ракторът трябва да ме бута, ако бутам да работа, ще ми... Опа! Бягай, че ми лицат, бягай, че ми лицат. Ех, мене ме убиха. Ей, по две спре... Аз съм ти спасил живота, бе! Долу е на 52 хилата, аз съм го оцелил. Аре! На 52%. На 52%. Аре минимум така кадулкен. Минимум лайка кадулкен, бързо докато не е избягал. Убиваш го. Стреляй го, давай! Можеш го! Проби го, бе! А, не, бе! Обещужи ми амо, амо, обещужи ми амо, рака и... Не можахме ще да направим. Аре, бе! Аре, бе! Лечи трактор! Уби го, бе! Аре, бе! Какъв глупак! Е, не мога, бе! Е, гад ти глупаците! Пълни тапунгери! Явно така ще е в началото. Съжалявам, мама. И то не е началото са най-много видите. Аз тук не мога да си да... Не очаках. Не мога да това го взели. Имаме само едно АФК живо. А, не, имаме някакъв. Ама, един на 60%. Който нищо не мога направи. Аз ще се направя... Така, че да виждам. О, браво, за кил. Ама загубихме. Е, паднах. Аре, топа, че ги биеме! Надахах са. Сега трябва да си взема някакво урадие. Две поражения на някакъв Т1. И на някакво Т1 съм го оцелял, ма не умрял, горкото катилче. Добре, аз мога да си взема вече тия двойката. Аз не мога. Добре, аз ще изчакам да си едно нещо, когато ще идвам аз. Чакай, аз трябва да си взема урадие. Аз за кой танк да си взема АТ1 ли? В момента чакаме. Вземи... БТ2. Не, Т26. Т26, това трябва да си взема, да, ясно. Аз си сменяш оръжие, после купувам и направо се бяда за Т26. Аз колко имам опит от това? Воен опит? О, точно 45, добре, взимам си го. И сега си бираш 135. Е, аз мога си го купа с прехвърли опита. Ама няма си го взимам, няма си хъба прехвърли опита. Аре. Парка. В завода. Аз пак също. Дрен-дрен-дрен-дрен-дрен... О, обслужване! Някакво обслужване тука ми свети.
Ремонтирай, ремонтирай. Приеми. Тъй, ся. Аз съм готов. Аребе, Ростислав. Този път трябва да ги биеме, защото си взех оръдие и купол. Имам 5809 пара. Аз съм 13. Колко? 13 съм. Е, ари стига, аз пак ли съм последен, бе? Зарежи го, нали ти казах, че тук ти е едно, ти е две, ти е три, много не може това. А, медиум единицата, а не. Значи тук всичко е тирено. Е. Пак ли тоя мап, бе? Тоя мап не ми харесва. Хейтвам го. Тоя път дай нагоре в горната част. Къде е това? На... Тоест на ляво. Отива. Гледни първоначално от 9, гледни към B0, а ще тръгна по ангъл. Тоест аз съм най-вляво, тъй че... Да, гледни към B0. Ето тук. Давай, давай, отивам. Той трябва да се качиме горе. Да. И там ще ги скъсам. Аз съм играл, тази игра преди, обаче... Не знам, реших да почна наново и затова реших и да снимам направо. И затова го изчаках и той да си направи акаунт, да го навия да си направи също акаунт. Нов. И така. Че аз иначе с усмици и лица нещо не се плаща добре работата. И е по-забавно като почнеш пак отново, защото вече знаеш някакви неща и няма да объркваш. Ако си направил примерно някоя грешка в началото, в първия ти акаунт, унищожи. Да, те вече е 0 на 1 за тях. Ние сме прекалено много хора тук горе. Бяга, бе! Какво блъска всички? Свиня. Не, вече сме две. Тук ще има доста, според мене. Няма да има доста, защото тия едно много не се плаща. Значи, обаче от 5-6 нагоре има много. Тук е най-голямата битка. Не знам що. После е... долу. Защото... Защото в при големите танкове те не могат да се катерят бързо и затова. То много зависи, то не е само това. Че виж в момента и аз движа само с 8 км. Ехе, ти си още в началото, бе. И това е танк, къде от най-бързичките? Моя най-бърз за ти е Рено, нали? Май да. Не, те едно е най-бързо. После си ти. Аз слизам надолу. Давай. Така ще ги е заобиколим и... Скъсаме. Друг. Мини от другата страна. От тука? Да. О! Да. Топа къфе, бе. Ей. Топа не мога да пробие. Умри, бе! Пробиха, ме, пробиха. На 68 хилт съм от 100. 68% го кажи. Тук що намерих как да спирам двигателя веднага. Спейс. Ето, е лично спираш последно. Както и за 100 игри с пули. Тук караме там. Са към базата, нали? Да, ма не влиза и вътре в нея. Сега ще знаят къде сме. Изчакай малко да позамрът и гледай да ги обиколиш отзад и ги стреляват отзад. Да, бе, виж аз къде съм. Аз заобикалям базата по някакъв начин. Това ще ви снайпваме тука.
Аз трябва да вляза в базата, бе. А не, ще я заобиколя като първия пич. Тръгваме надолу. Не! Бяга ми! Недей, стой тука! Искам та, за мене. Тука си, знам, че си тука. Не да му се пърнеш, много, защото на повече хел. Е, вече е на 43. Вече е на 12%. Не, е, так му стрелна. Той е бил с картечка. На 12% е, да знаеш. Около базата. Ой, то те 1,8 кило, я го гледам. Бати удак. Джудже, ама 8 кило. Това е най-добрият танк за тия на едно, обаче после развитието му да са от най-добрите. Можеш ли ги? Вярвам в тебе да обърнете играта. О, още един катил. Ой, то има... То вече има 9 кило, бе, аре стига, бати джуджето. О, аре, то е от тебе, то го взимаш ти. То е далеч, бе. Е, то умря. Е, джиджи, браво. То е с 10 кило. ГГ. Това е танк, това си 100%. А то танкови, аз, как се взима? Като направиш като направиш поне 110% от битва си. Иха, имам 4 значки, значи едната е стрелба за поражения, другата е най-добър стрелец и изкусен стрелец и значка за майсторство втора степен. А, дали Тука, не съм про? Вече си взимаме тия двойките. Да, аре, ама аз не знам дали имам пари. А, имам. Те са 3700. А, цъкам, така, само да видя какво мога... А, не, аз имам тука, what? Само искам да видя. Двойка. Е това двойка ли е тука? Двойка. 45 мм ОБР. Аз си продавам вече. Единицата? Да. Защото не ми тя. Окей, чакай и аз да си я продам. Паркче. Тя коя беше? МЦ1, нали? Да. Продай. И сега освободи, нали, екипажа. Да. А не плащай 4, 2, 0. Защото няма да имам място. Не, че няма да имаш място. В момента те ти е празно, нали? Добре, аре, защото аз съм тук доста зле. Взех си те 26, както ми каза. Хайде, давай, готов. И това е. Битка, давай, това е. Ой, чакай, не съм готов, не съм готов. Обслужването. Как ще го забравя? Попълвай, попълвай. Амуници, прием. Окей. Ай, вече съм готов. Добре, това ще е последна битка за епизода. Да, защото той трябва да става. Има работа. И пак съм последен. Не ти казах, че това няма никакъв. Е, да, ма ме дразни, като съм последен. Аз няма пробия никой сигурно от техния отбор. Нали? Не, много пробиваш. Кой? Докъде ги пробивам? Ами, не мога ти кажа, защото... О, в този мап, този мап е много гаден. Това е много, много. Аз къде трахо? Е, да слизаш надолу, то няма добър. Еми, влево и после надолу. Той е само направо. Ти си точно до мене. Да. Кой са тия дръжки на купола ми, бе? Дай, газ. Няма ти сада.
ползвам образно. Дали ръшва? Не, това е едва не ръшва. Пази се от едно тези две джичи, много опасно. Пикни, бе, пикни, че ще щупа, бе. То май не го пробих. Ох, то го целих. То я го уцелих. Що по мене, бе? А, той е бил мъртъв. Пизи две. Леле, леле, леле. Леле, Какво е то? помага, бе. Каква е тази свиня тука, бе? Внимавай, че талан хитва. Йо, Браво, подпали го, добре. подпали го. Мри, мри, мри. Умри по-бързо, бе. Миргай! Елате ми, бе! Леле, леле, леле. То па къв е? Ето, ти си две ги... Какво ме уби? Какво ме уби? Унищожен. Разбрах. Спрени поражения, трите тия направо сама са сипали. Аре, бе, трябва ги разкъсаме, бе. Какво се правите тука на Лили Иванова? Точно пара работа ще гледам аз. Аре бе, къв пато бе. Их, то па къде отишъл при паралата? Изрода. Аре бе, аре давайте бе! Вие сте слаби. Аре бе, какво се гледат тия? Пикни му го преби бе. Абе, кой мога да бие? Бете двойка или той? Къв е, да я го знам. Генерал, некъв си. Или чини. О, той умря, той умря. Айде, гушна букета. Иначе бета двойката ще ще да забъде, защото не е с максимто оръжие. Аре, сега, аре, кой е вах? Аре, пизи тройка. Аре. Аре, давай, бе! А, браво, бе. О, ние мога ги бием, бе. Тук има още един изрод. Горе, давай. Топа не го проби. Умре. Изруда. Уха, то го подпалиха. Айде, загивай, маршо. Маршал. А като те подпалят? А, не. Катиле, той е жив. Аре, всичко е във ваши ръки. Аре, бе, тъпата парабола. Параболата нищо ли няма направиш, ма? О. Това ще разстреля по парало, в другата парало, защото... Така. Ей, леле, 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 леле. Да. Просто това беше бил. Загубихме отново, загубихме! Началото така, нищо ще се оправи. Иха, то колко е бърз. Леле, леле. Остани си там, бе. Гледай го, бе. Гледай, бе. Не му. Браво. На паралота, ли? Да. Аре, бе, тия не могат да се пробият. Бете двойката и то другия. Ето, H75 е премиум танк с много голяма броня. H35 искаш да кажеш. Да, да. Всичко е в паралот. Стрелята, бе. Их то не го пробиха.
Доста рядко се случва парабола да не бъда пробита. Паднахме! Мамка му! След. Е, пак имам 4 иначки. Бияч, най-добър стрелец, подпалач, стрелба за поражение и значка за майсторство, трета степен. И така, това беше за... Това трябва да го кажа, бе! Казвай го. Това е всичко от нас за днес. Но очаквайте скоро епизоди на Хората в танкс, епизод 2! Добре, надявам се да ви харесало, коментирайте, лайквайте, оценяйте и на League of Legends, свързано с League of Legends. Казвайте, пишете ни в коментарите с кой герой да играем, защото получихме коментар, нали, че за да играем с различни герои. Ние не знаем с кои да играем, затова ни казвайте. И така, надявам се да ви харесало, лайк, комент, subscribe. Чао, довиждане!